Българската православна църква се подготвя за тържественото отбелязване на големия господски празник Богоявление. За да се просветим със светлината на познанието и благочестието чрез слизането на Святия Дух, на Господа да се помолим. Освещаването на водата в храмовете възпроизвежда кръщението на Исус в река Йордан и момента, в който сам Бог Отец възвестява от небесата. Този е моят възлюбен син, в когото е моето благоволение. Дух Свети във вид на гълъб слиза върху кръщавания Исус, свидетелството на небесния Отец, че това е Неговия възлюбен син, и самия Христос, който се кръщава, всичко това събрано заедно ни дава представата, догмата за Светата Троица, за това, че Бог е един, но троичен по проявление, троичен по лица. Осветената чрез потапянето на кръста вода има целебна сила, носи телесно, но най-вече духовно пречистване. Во Йордане, крещаючи се Тебе, Господи, пророческо яви се поклонение. На Богоявление камбанен звън ще призове отново вярващите в Божия храм. Празнична картина от честването на Йорданов ден ще ви покажем в предаването в обедната почивка и в емисията новини на телевизия Шумен на 6 януари.